здравейте на всички от VBOX 7. Аз съм GTA Mania и това е първият геймплей клип, където ще снимаме аз, Екстрим и брат ми. Той няма ник. Нали, той не играе с нас много. Само с този геймплей може би ще участва. Така ще снимаме на играта Microvolts. В момента скайп се разпадна. Но ще е така за определено време, какво направим, не да кажа. Аре, представете се първия райто. Той е Екстрим. Представи си. Аз съм Екстрим и сега заедно с GTA Mania, както разбрахте, ще правим геймплей на Microvolts. Иване. Здрасти! И това беше, сега започваме. Който е играл играта, сигурно е доволен, защото лично мен много ми харесва. И сега ще играем. Много аз лично няма да говоря. Вече ти ако иска да говоря, само си намаля звука. Ядах патрони с рис. Аз съм рис! Патрони с рис! Елате до мен, никой да не ме стреля, не ме стреляте, спрете! Елате, Ванко, ела. Ела. Ради, ела до мен. Присядам. Чакай, че ми Иван... Елате до мен, елате пред мен. Ето да видят отбора, елате. Гледате ли сега, идете едно от друго. Сега ще първолюя до 3 да видите едно нещо. 1, 2, 3. Ето, видяхте ли? Както идея, това беше само да ги тролна. Аз имам да се представя на вас. Сега продължаваме. Ако имате идея на някаква игра да снимаме и искате да снимаме, пишете, няма проблеми, ще играем. Може би ако ни тръгне. Опа! Ще ви трепе. На нас всичко ни тръгва, бе. Да, сигурно. Фак! Трепа. Хечо. Виж къде бил брат ми, бе. Виж. Мале, снайпер направо. Който иска линк до играта или нещо такова да пише, няма проблем. Няма значение, аз може да му го пратя. Абе, умер... Убих. Значи, Мини Иван е брат ми, Екстрим е Райто, а аз съм втори с 3 кила. Мочил! Мочи! Стига. Даже някой може да играе с нас, ако иска. Стига. Пичу, ако има нещо да казваме, казвайте. Ще съм убисам. Аре, бе, много съм слаб. Това, че започваме да снимаме, т.е. ясно ли, започвам да снимам геймплей, не значи, че ще спирам с едитовете, точно обратно, това ще едитваме, ще снимам геймплей. Ще едитваме геймплей. Не точно. Ще продължавам с сампла. Може няма. Ако някой има сервери за Майнкрафт, мога да дава. Да, така. Ой, Иванко дойде. И да се похваля, скоро ще ходя на почивка, yes. То ще по-скоро. Си гадя за това. Фак, оживей, motherfucker. Аз в неделя. Аз съм 26. Ей! Който има някакви въпроси към нас, може да задава в Аска, налично, или във Facebook страницата ми, GTA Mania. Бе, стига е. Тая игра ще победи, обещава. Ще победи. Ето има една стрелка. Искам да държим да изхвърли. Не, така. Къде беше? Мелодия. Как ти да седна та? Ох. Научи се аз да стреля в това. В момента... Да няма стрелям по 100 пъти. Ама, то целиш един
и зад гърба ти излиза друг. О, стига е! Ти я суря! Маста бих не играето би мене и така. Къде се гаден война? Аре, който е горе? За тебе, права съм за траите. О, който е горе да се покаже. Слушам. Покажи, Мерите с това и поред мерника ми излезе ракета. покажи се, дай още малко, още малко. Да! Запръща война, гадни. Война. Аре, Ради, покажи се пак. А, фак! За малко главата. Играта е много яка. Аре, някой го спамва горе. О, стига тия гадни война. Обичам да псувам докато играя. За тези, които не искат да псувам, много им здраве. Чакай, ще му убия. Как му цели сега човек? Много си война. Къде отиваш? Къде отиваш? Кажи ми, къде отиваш? Къде отивате, бе? Война, тъпи, селски. Умре. Да, Райто. Райто се селянини с от София. И аз така си мислих. Някой ме намери, Иван ме намери, фак. Война. Вие сте война и стърмота. Право в въздуха ме спали. Тъй като микрофонът е много тъп и се чувам много тъпо. Где са по-? Аз се. Къде си е война? Войно си ти. Скайпа се разпада. Ради! Лека на тъпо място не спавам, мълчи. Къде си, Иван? Я ти покажа колко те обичам. Къде си е война? Много нерви да е. Да. Извинявам се. Къде си е война и срамота? ОМГ, снимам с 30 FPS, нека. Кой ми праща поздрав? Не знам. Аз ти пращам и поздрав. И после това ти праща мен това. Не ти ги иска. Имам достатъчно поздрав. Война е срамота. Ма вид, вълната го прави, че Къде се? Война. Аре, аз законях, бе! Това ме забива, бак. Започна да снимам клипове, геймплей, който го кефе може да ми хареса страницата в Facebook. И също така може да кажете какво да правя повече клипове, т.е. едитове, или геймплей. Не знам, за момента ще правя повече геймплей, защото повече ме кефи. И сам път ще качвам по-редко. Били съм такъв тъбе. Бах ти лайно се ради, признавам, че лайно се Благодаря за искреността. Ради, покай се. Браво. Чакай, върни. Браво. Чакай, върни. Аре, ако не. Малко как се върни. Лайна е стърмотая. 200 човека мене. Много сте гадни шибани лайна. Ради, къде си? Чакай, Ради. Чакай да го бия. Знаеш кой да се накара 200 човека в къса. Да, къде ти бать? Това ми лагна, да. Гледай. Остана, това са пододи. Гледай! Фак. Стига, постената ли? Нищо се да лади.
продължаваме с нашия геймплей. Много се излагаме, но чакай, къде чужи? Къде? Аре, не те убиха. Зарджим младята. Ага, чакай. Трепам. Микро. Трябва да си купя по-добро оръжие. Чакай, аз съм ти оттрепал. Ради. Въй събрание на войната. Аре, бе. Това е човека по мене. Супер кеф. Ако отпре, аз ти остави. Та много бавно изпрати бомбичка. Няма никой да си ляга. Гледай, бах ти. Како, И гледай, райто му трепа, пък Иван ма стреля. Голяма логика, голяма. Тук имаш един педал. Къде си ги? О, фак! Къде си ти е, мършо? Гледай, 200 човека! Ах, ти мама. Да гледай ли какво става с ръкосвета? Те го били. Ага, чакай си. Абе, где бяга само гаден война? О, езе. Къде се пидал? Ради, покой се отдолу там до перките отзади. Отзади? Къде се Радосвет? Ради ми се? Война е старата. Ах ти гадни война. Где се крив кофата за гадни война. Глътни тази бомба, ще строша мутрата. Язе. О, кучка. Кучка се, спокана кучка. Трябва да се речем патрони, значи. Чакай. Къде си? Умре, война е стърмута. Ох, омага, дали се убих? Бах ти тъкай съм. Опа, не просувата. Поне да беше оставил аз. No. Да те убия. Айде, война е стърмута. Знам къде е брат ми, защото го гледам. Убиха го. Къде е война? Умри е. Фак! Аз толкова падам. Къде сте, гадни война? Тък му го видях, Ванпи. Се нагълтах с патрони. Ес кучки. Ради, къде си война? Покой се обаче. Гледаш ли копа? Ще умерят смерника и ми направят ракетите смерника. Аз съм добър белига. Лага съм. Покой се обаче. От другата страна. Фак. Райто Бах ти кефа. Какво? Ми ти уби мене и аз те. Аре. Ето ме. Тук някакъв сама и нищо ли да ще правиш? Смисъл? С едно скачаш по-нависоко и само. Може. Къде? Ето къде трябва да излезе, виж, че мога. Там. Ето, гледаш? Ето къде си. Скачаш така и удриш с мишката по двата. Това е другото. Няма значение, едно и също седи. Няма значение, двата случая има.
Грозна картина. Пълен шедьовър. Ради куче, къде се криеш, бе? Ще напълно. Това се стъмата гадно върна. Как са трепи с Аз тези водя мотаки? първо. Как е? Вижте как водя. А, фак. Ради, убий го заради мене. Yes! Ясно. Ради, покай се. Чакай. Откъде? Стърмата, гърни лайна. Отзади на червеното, така. Покай се. Как оттам се покаш? Ще ти е главата гадно. Айде, жена. Един на гръка се. Ах ти лайна гадния. Аре, умире. Аре, нали умираш? Махам. Ради. Fuck you. Ай. Ям картофи. Аз го гледам, хубаво, че гледам. Колко минути стана? Това цялата игра ще бъде толкова един час. Само че сигурно клипа няма да е качен тази вечер, а ще утре на обяд като излезе. Защото... Той се качва много време. Той много бавно се качва. Бахти. Защото то 30 минути, как си мислиш, че са дали не е повече? Сега тази игра като свършва. Аз убих малко и те уби мене. Абе, ако искаш да приключваме с клипа, да приключваме с геймплея. Това ли? Моля? Много ли ще е дължо? Не знам, брат, доста са. Аз колко минути пуснах игра? 30. Сега са 13 минути останали. Тоест, не знам колко време са. 17. Не към нормална TikTok. Оларе. Добре, това беше всичко от първия епизод на нашата игра. Следващия път може би ще сме по-забавни и така нататък. Ако ви е харесало, дайте харесване, т.е. палец нагоре. И също така коментирайте да покажете, че го харесвате, не само с харесване. Ако има нещо, отново казвам, в Facebook страницата ми, всичко, намерете ми, пишете ми и така. Нали, ако имате някакви въпроси. Не, ранка ме. Ние свършихме, бе. Кой ги направи 40 кила, бе? Омага, ние свършихме игра без да забележим. Ти ли беше на първо място? Да, ето. Значи брат ми на първо място, аз съм на второ. Ти си на второ и аз съм на трето. И Райто е на последно, където дига левел и става третия нещо такова. Добре, значи приключихме играта без да знаем ни. Това беше неочакван край. Айде, чао ви.